Неща, които един добър син никога не бива да прави на своите родители. Първо, не се дръжте грубо с майка си, не я наранявайте и не й повишавайте тон, защото винаги ще й бъдете задължени за това, че ви е донесла на този свят и ви е отгледала. Второ, не отивайте никъде, без да уведомите къде се намирате или с кого сте, защото родителите ви винаги ще бъдат притеснени за вас. Затова изпращането на едно съобщение им носи голямо успокоение. 3. Не мислете, че родителите ви трябва да вършат цялата домакинска работа. Помагайте им, като почиствате своето място и миете чиниите, подкрепяйки майката, която се труди неуморно. Дори жертвайки личните си интереси за спокойствието на семейството, вие ще укрепите връзката помежду си. 4. Не ги лъжете и не крийте истината от тях. Вместо да се доверявате на непознати, доверете се на родителите си. Те са вашето най-сигурно убежище и опора. 5. Не пренебрегвайте техните съвети с нагласата, че аз знам всичко. Техният опит не е за да ви контролира, а за да ви води и напътства в живота. Слушането с смирение на това, което казват, е знак за зрялост. Да бъдеш добър син е равносилно на засяване на семената на любов и уважение, защото домът, който защитаваш днес, е всъщност основата на целия ти бъдещ живот.